Добре, окей. 1, 2, 3, старт. Здравейте! Днес имаме един изключително специален гост в нашия мил подкаст, а именно водеща фигура в сферата на електронната търговия с дългогодишен опит, основател на E-Commerce Academy, както и от 2023 организира Балкан E-Commerce Summit. Казваме здравей на Никола Илчев. Привет, здравейте, добре заварили. Радвам се, че съм при вас. Много се радваме и ние. Освен мен като хост, имам тук до мен и моя ко-хост днес, Тони. Представи се накратко. Да, и аз съм днес тук, тъй като следващите минути, часове, дни, кой както го разбираш, си говорим доста за онлайн търговия. Всъщност аз съм част от екипа на Банкадеска, който всъщност се занимава с e-commerce плащания. Така че общо взето днес с Яна и с Ники ще си говорим наистина така, ще навлезем в дебрите на e-commerce търговията. Общо взето ще поговорим за предизвикателствата, какви са проблемите на клиентите, какви са решенията, разбира се. И след това, разбира се, ще поговорим наистина за това огромно събитие, което ще се случи в края на месеца, на 29 и 30 зала Армеец. Може и ще кажа след това за него, но накратко 3-4 хиляди души от не знам колко страни общо взето. От над 20, в момента приближаваме към около 3000 посетители, 4 няма да са, всъщност 4000 беше нашата цел. Но по различни фактори около 3000 ще бъдат, което също е доста добро постижение от гледна точка на това, че подобен мащаб събитие в региона друго няма, но не цифрите са важни. Важно е какво ще постигне това. Аз, както обичам да казвам, успеха на едно събитие се мери с това първо посетителите, след като се тръгнат да говорят дълго време за него, и всъщност да са извлекли полезни контакти, полезна информация и бизнесът им да е станал по-добър. То има и предвид и зрителите да добият представа. Ние с те се познаваме вече от 3-4 години. Още зато миналата година беше първата, на която всъщност ние се включихме като изложители, за да покажем някакви неща конкретно за онлайн разплащанията, но със сигурност от миналата година с тебе си говорим за това събитие за тази година, така че със сигурност хората, които дойдат, че могат да видят. Факта, че 80% от изложителите, които бяха миналата година, заявиха много бързо участие и за тази година, за нас е атестация, че всъщност явно си вършим нещата добре, справяме се, има успех за тях да бъдат там, щом повтарят отново. Може би за част от публиката ни, която може би не знае какво е Балкан E-Commerce Summit, може ли да разкажеш? Да, кратката версия, двудневно събитие ежегодно, което, както ти каза, от 2023 година се случва в България, в София. То събира на едно място буквално индустрията на Централна и Източна Европа, както и представители на други държави, защото тази година ще имаме изложители от Австрия, Германия, Сингапур, Индия. Между другото, това е много интересно. Имаме компания от Сингапур и компания от Индия, които идват. Форматът е така направен, че в първия ден има голямо експо с над 100 изложители. Във втория ден също така има и 4 сцени, на които ние ги наричаме малки сцени, но те в никакъв случай лекторите, които излизат на тях, не са малки като специалисти или като хора, които познават добре материята. Тук говорим за компании като Amazon, Meta, Mastercard и други големи международни брандове, които със своята експертиза ще допринесат както за добрата информация, така и за повишаването на знанията на хората. Втория ден е насочен малко в по-друга посока. Няма да има експо, т.е. няма да има щандове, между които хората да се разхождат. Ще бъде организирано като голяма сцена с много стоящи места и там вече сме поканили нашите така наречени World Class Keynote Speakers, които са един от съоснователите на Booking, бивш изпълнителен директор на Electronic Arts, бивш генерален директор на Colgate-Palmolive, бивш e-commerce менеджер на Puma Global. Говорим за хора, които са с изключително дълбока експертиза и са работили за световни брандове. Нещата, които те ще
споделят, буквално няма къде другаде да ги чуем, а и самите тези хора няма къде другаде да ги срещнем. Те буквално са милиардери, живеят на доста далечни места от България. И може би най-ключовото, и с това завършвам представянето на събитието, е нашата така наречена one-on-one networking зона. Това означава изключително голяма зона с 100 маси и 200 стоящи места, на които хората през един мобилен application, през мобилна апликация, организират срещи, сядат и имат 15-минутни слотове, в които те да си говорят с други хора и по този начин всъщност ние искаме наистина да направим връзка между различните компании. В тази зона може да се срещнат потенциални клиенти, партньори или просто да обмениш опити и мнение с човек, който е на твоето ниво. Това звучи много готино. Значи, разбирам правилно, това е не само за хора, които стартират сега, в момента собствен бизнес, ами и такива, които са в етап вече развит, така че да получат необходимата информация, knowledge, know-how. Всъщност е дори повече за тях, отколкото за по-стартиращите, тъй като наистина информацията и цялото съдържание, което ще бъде представено, е насочено малко повече към така наречения cross-border или трансгранична електронна търговия между различни пазари. Като за по-начинаещите, защото прави ни впечатление, разглеждайки списъка от регистрирани участници, за по-начинаещите със сигурност ще има огромна полезност, но най-важното, което ще бъде за тях е, че те ще могат да видят какви са трендовете, какви са тенденциите в електронната търговия и в ранен етап на своя бизнес да го адаптират така, че да бъде той успешен. Е наистина много важно. И в този ред на мисли ще шифтна малко темата. Как изглеждаше онлайн бизнеса в България преди 10 години, като го сравниш сега с сега? Нищо общо, буквално. Ние в общността на електронните търговци и така хората, които работим в тая сфера, често обичаме да се шегуваме, че преди 10-12 години всъщност беше романтичният период на електронната търговия в България. Не, че преди това нямаше и други електронни търговци и магазини, които съществуваха, но тогава като че ли започнаха така първите по-сериозни да се зараждат и да се развиват, поради простата причина, че всъщност тогава се случваше преминаването на първо повишаването на дигиталната култура на населението и преминаването на хората от така наречените мобилни телефони с копчета към мобилни телефони с екрани, които аз лично смея да твърдя, че е причината за големият бум на електронна търговия и големия шифт на хората към това да използват онлайн, не само електронна търговия, но и дигитални социални мрежи, различни дигитални услуги, точно в този момент, в който всъщност вече мобилните телефони и всъщност компютъра попадна в джоба на хората и в ръката на хората, не беше устройството, което чак като се пребереш вкъщи ще ползваш и ще сърфираш в онлайн пространството. Тогава беше сравнително по-лесно да се прави електронна търговия, от гледна точка на това, че не беше толкова пренаселено с толкова много предложения. Социалните мрежи бяха доста, нека да кажем, по-празни от към съдържание и всеки с по-оригинални идеи и по-привлекателни оферти много бързо и лесно достигаше до голяма аудитория и може да се достигне така наречения reach, по-голям reach. И по този начин, разбира се, да реализираш както повече трафик към своя онлайн магазин, така и повече продажби. Във времето започна да се насища пространството, както с онлайн магазини, така и с множество платформи. И така, ако превъртим лентата до наши дни, можем да кажем, че към настоящия момент е вече доста сложничко да се прави електронна търговия, с което не искам да отчая никого, който гледа в момента и може би иска да стартира електронна търговия, но под по-сложно имам предвид, че със сигурност се изискват малко повече знания, малко повече финансов ресурс, в който да вложиш, за да придобиеш трафик, за да направиш магазина си добър, приятен за използване от потребителите. И най-вече така да се допиташ до някой консултант, който може да те насочи кои са правилните партньори, правилните подходи и въобще правилната стратегия за тебе, защото, честно казано, в наши дни, без наистина да получиш добра консултация и добри насоки, можеш да се объркаш в много неща, на много места и скоро след като си започнал да затвориш своя онлайн бизнес.
Аз дори мисля, че това е най-важно, защото това малко според мен е, как да го кажа, български майндсет, че нали, ще го направим. Това ще го направим и това ще го направим. Всъщност наистина и вече от моя опит, не само като част от банка ДСК, и от предишни компании, всъщност партньорите, които ти избираш, са най-правилните. Не е задължително да разбираш от всичко, по-скоро да намериш правилните компании, които ти дадат правилните съвети. Аз съм много голям привърженик на това хората да действат и да правят нещата веднага, щом са получили емоционален заряд за нещо. Но всъщност това, което споменах, консултанта или човека, който има много информация, той ще ти спести много срещи и много загубено време да отсяваш отделните доставчици на услуги, отделните предложения. Това, което ти спомена. На пазара има доста банкови условия, банкови услуги, които са разнообразни, предлагат се и както за начинаещи, така и за по-напреднали бизнеси, много неща. Къде си ти в цялата картина и коя е най-добрата услуга, може би ще разбереш и сам, но трябва да проведеш срещи с всички. А ако ти се срещнеш с един човек, който добре познава обстановката, той може да ти спести страшно много време, като ти каже специфично за твоята нужда е Тони от ДСК, примерно. А то всъщност ти всичките тези неща, които ни ги разказваш, ти, да кажем, че ти си се сблъскал с тях, тъй като всъщност през тези години, за които споменал по-рано, там може би 2006-2010 или че кажеш, всъщност си стартирал като онлайн търговец, буквално си продавал в България, в чужбина и след това всъщност вече си минал към, как да кажа, след натрупания ноу-хау да го споделиш вече с останалите. Всъщност, да, моят път в онлайн пространството започва в 2011 година, когато всъщност аз реших да превърна своето хоби, мобилните устройства, в бизнес. И с един мой приятел започнахме продажба на аксесуари за мобилни устройства, като ние практикувахме така наречената многоканална търговия, Omnichannel, както е популярна да се нарича, защото ние продавахме както в онлайн пространство, така и чрез физически магазини в няколко града. Дори имахме сериозен план да завладеем цяла България, но по различни причини този план не се реализира. Започнахме да продаваме както в България, на по-късен етап и в Румъния, благодарение на най-голямата платформа за маркетплейс платформа в нашия регион EMAG. Но тъй като аз вече бях изградил изключително добри контакти с хора от логистичния бранш, платежни инструменти, почти всеки разработчици, дигитални агенции. Компании. Да, всъщност почти целият набор от услуги, които са ти необходими, за да правиш тип бизнес, както в България, така и в Румъния. В един момент, всъщност, имайки нужда да се събирам и да общувам с повече хора от бранша, а и, честно казано, моята натура е така, че аз съм доста екстровертен, където отида да разказвам с какво се занимавам и хората постоянно ме питаха, добре, кажи сега това как го правиш, ние как може да правим, да продаваме, да правим реклама и така нататък. И всъщност аз в един момент получих импулса да направя едно събитие в Русе, на което да събера страшно много хора и да споделим опит, да има лекционна част, щандове. И така започнах с организацията на събитията. Малко по-късно, вече заради това, че бях доста добре свързани в Румъния, решихме да направим един формат, който се казваше "Продава успешно в Румъния", който да помогне на българските търговци да излязат на румънския пазар. И всъщност това е и първообраза на Balkan E-Commerce Summit. Ние го правихме няколко години подред, после го сменихме на "Продава успешно" в Румъния и Гърция. Заради COVID престанахме да го правим физически, той беше само онлайн. Ти, ако си спомняш, си участвал в едно от онлайн изданията, което се казваше "Продава успешно в Европа". И всъщност тогава целта ни беше да покажем на хората какви са пък възможности да продават съвсем на различни пазари. И така след COVID всъщност го променихме на Balkan E-Commerce Summit. Така че да, моята експертиза в електронната търговия датира от преди 15 на години. И всъщност това, че ние правим събития, аз и моя екип, не ги правим, защото ни се правят събития. Те ни се правят, не че не ни се правят, но всъщност нашата експертиза е и в сферата на онлайн продажбите и дигиталния маркетинг и много добре ни се получава комбинацията от познаването на сферата електронна търговия и доброто умение да организираме събития. Аз връщам малко темата към предприемачите, защото смятам, че има много такива млади хора, които ни гледат. Кои са най-големите предизвикателства пред един започваш, стартираш онлайн бизнес?
Най-големите предизвикателства, които един онлайн бизнес стартиращ има, почти винаги, сега ще кажа кои са хората, които хората генерално си мислят, че са най-големите и после ще кажа коя е моята гледна точка. Добре. Генерално хората си мислят, че на първо място продукта. Сега какъв продукт ще избера, откъде ще го донеса, как ще го продавам, как ще го маркетирам и други подобни. Втория проблем, върху който хората се фокусират е каква платформа ще избера, колко време ще се занимавам с нея, как ще я подредя, кой ще ми направи дизайна и така нататък и така нататък. Третият проблем, който хората си мислят, че имат е как да се отлича, как да направя така, че да съм уникален, да не приличам на никой друг. И всъщност тук е една от най-големите грешки, които много често начинаещите предприемачи правят, е, че в стремежа си да не са като другите, правят нещо, което никой не може да разбере какво е, защото то е коренно различно и хората не са свикнали с него. Но, ако трябва да съм честен, кой е най-големият проблем, който хората обичайно имат и стартиращи предприемачи, е, че те не си дават сметка какъвто и да е продукта, през какъвто и канал да искат да го продават, всъщност на кого го продават. Когато ти имаш продукт, трябва максимално добре да определиш кой е твоят идеален клиент. Дали той е мъж или жена, дали е на възраст между 18 и 30 години или пък между 40 и 50. Какъв проблем му решаваш на този човек в ежедневието му. И вече като ти познаваш своят идеален клиент, дали той работи от 8 до 5, дали е с повече свободно време, нали, какво прави в събота и неделя, тогава ти вече наистина можеш да му предложиш по най-добрия начин продукта и чрез добрата комуникация и през най-добрите канали, защото различните хора имат различно поведение както офлайн, така и онлайн и ти знаеш къде да ги намериш. Ако ние сега с вас решим да реализираме някакъв продукт, с който, да речем, помагаме за, импровизирам в момента, за суха кожа на ръцете. Да речем, примерно. Сега просто това ми хрумна, не знам защо. Нямам суха кожа. Не, имате ли суха кожа? Не. Да, ние всички имаме гладка и мека кожа, но такава ми хрумна. Разбира се, че ще търсим да продаваме на този, който има такава суха кожа. Ще видим той какво работи, дали в ежедневието си неговата работа не е свързана с агресивни химикали, които изсушават кожата му. И там ще търсим да му продаваме. Нали? Той вероятно използва някаква социална мрежа и гледа конкретно съдържание. Нали? Ние ще таргетираме канала, в който той най-много време прекарва. И всъщност, лично според мен, това е най-големия проблем, който съвременните предприемачи имат. Те не знаят на кого продават и има една такава заблуда. Кой е твой идеален клиент? Аз продавам на всички. Как продаваш на всички? И на тинейджери, които се интересуват от тези неща, и на бабите на тинейджерите. Не можеш да продаваш на всички. Ти продаваш на конкретна група хора. И тук просто ще си позволя да кажа още нещо, което е свързано с въпроса, по който винаги ми задават. Добре, какво става, ако аз съм тръгнал и се окаже, че съм объркал таргет групата си. Всъщност моята таргет група е коренно различна. Няма проблеми, започваш да продаваш на тази таргет група, която във времето си установил. И аз ще дам един пример с бизнес, в който аз участвах. Преди няколко години с мои приятели си бяхме направили наш собствен бранд бански костюми, мъжки бански костюми над коляното, така наречените swim shorts. Започнахме да ги продаваме и тъй като в производството на дрехи, това не го знаех и аз, но когато човек започне да се занимава с нещо, той почва да разбира някакви детайли, които съвсем естествено стават интересни. Не можеш да произведеш, да кажем, само XL или само L. Нали? Ти трябва да произведеш от множество видове, размери. Цялата серия, буквално да, защото освен всичко друго, машините, които предварително разграфяват плътта как да бъде нарязан, те така го правят, че да има минимален отпадък. И вече самия софтуер препоръчва да се направят и 2XL, 3XL, 4XL, нали, размер. И всъщност ние много силно започнахме да продаваме тези, които са 3-4 XL нашите бански и ние намерихме тази ниша, видяхме, че явно повечето производители на бански костюми не произвеждат такива костюми за наднормени хора и изключително много продажби реализирахме там. Дори в един момент се стигнало там да седнем и да си кажем, дали не е пък добра идея да произведем само тази най-голяма серия, да видим пък какво ще се получи.
Не се стигна до там, нали, няма значение. Този бранд така иначе към настоящия момент не съществува. Имаме си един склад бански, който си е вечно наш, но това са си рисковете на предприемачеството. Но казах го просто за да онагледя това, че ако ти си объркал предварително зададената си аудитория, няма никакъв проблем след това да отидеш към друга, която е по-подходяща за теб. А тук за продукта, впрочем, се сещам. Преди се бях виждал с една компания, която занимава с риско капитал. Те инвестират в различни компании и си говорихме точно за продукта, нали, като нещо, което ти трябва да се отличиш спрямо останалите компании. Те разказаха за една история, за един гръцки стартъп, който всъщност в началото взима някакво финансиране от гръцката фондова борса и след това почва да обикаля различни висите и да иска още пари, нали, за да може да се развие идеята, в крайна сметка. И те какво правяха? Селектираха потребителски видеа от YouTube. Примерно ти тръгваш да правиш скейтборд, да кажем, и те по някакъв начин, чрез различен софтуер, извличат от YouTube и различни други подобни платформи всички потребителски видеа с конкретния бранд скейтборд. И съответно след това, че го дават като съдържание, което ти можеш да добавиш като връзки, примерно. И най-интересното беше, че почнали са да им пичват какво представлява бизнеса, нали, къде продават, на каква цена и така нататък. И всичко е било перфектно до момента, в който са ги питали, добре, кои са ви конкурентите? И те са казали, ние точно нямаме конкуренти. Как така? Няма ли други компании, които правят това като вас? Имаше едни в UK, които всъщност не просъществуваха много. Съответно, господата само са казали, добре, благодаря ви, приятен ден, и станали се заминали. И после, когато вече са търсили обратна връзка да разберат, са осъзнали точно това, че нали, шансът ти да измислиш нещо, което никой до момента не е измислил, не че е невъзможно, но е много малък. И по-скоро наистина ти трябва да се фокусираш върху нещо, което вече някой е измислил и да го направиш може би по-добро. Тук с това, което ти казваш, има още един проблем, който аз съм изпитвал на собствения си гръб, и това е, че когато ти имаш продукт, който не е познат на дадения пазар, ти трябва да образоваш пазара, как този продукт се използва, как функционира, нали, за какво е полезен на хората. И ако ти си малък бизнес, инвестицията, която ти трябва да вложиш, за да просъществува твоя бизнес, т.е. твоя продукт и да го набуташ, както се казва, в ръцете на достатъчно много хора, че те да започнат да се го купуват активно, е изключително голяма. Аз съм имал такъв пример в началото, когато започнахме с аксесуарите за мобилни устройства. Всъщност ние бяхме направили една много голяма поръчка на така наречените Power Banks. Това са външни батерии, които към настоящия момент много хора имат, използват. Също така доста често се подаряват, особено за корпоративни подаръци. Като дойде Коледа, Нова година, какво ще подаряваме на клиентите? Ще направим едни 1000 Power Bank, ще ги брандираме и ще ги подарим. Но, когато ние ги продавахме, не бяха толкова популярни, и още повече. Това беше период, в който първо хората все още използваха телефони с копчета или дори тези, които използваха смартфони, те нямаха такова потребление на устройствата си, че да им точи батерията постоянно. И второ, в България, все пак, ние сме на принципа, носи си зарядно тук, може ли малко само да ме цъкнете да се заредят? Това е класическо по заведения, в институции, където и да си. Когато ние ги закупихме, защото ти не купуваш една-две за да я продадеш, ти купуваш голямо количество, много трудно беше, не можем да убедим хората за какво е това нещо, как се ползва, каква е полезността му. До момента, до който обаче мобилните оператори не започнаха да маркетират те такъв продукт. И нашият голям късмет, за наш голям късмет, беше, че мобилните оператори страшно добре наложиха този продукт, много хора започнаха да го търсят и се оказа, че мобилните оператори няма достатъчно голямо количество заредени и в един момент всички започнаха да търсят този продукт при нас и ние доста бързо си продадохме наличните количества. Супер. И повече ни заредихме подобен тип продукти, защото не искахме да рискуваме да се случи нещо пак, че да не можем да ги продадем. Аз имам и друг въпрос, пак свързан по-скоро с трендовете. В социал медиа, като цяло в маркетинга, трендовете диктуват общо сето аудиторията и какво харесва. Съответно, така ли и в e-commerce? E-commerce е пряко свързан с това, което се случва в живота на хората. Да. А пък това, което се случва в живота на хората е пряка зависимост и пряка връзка с социалните мрежи. Така че абсолютно да, можем да кажем, че социалните медии, живота на хората е пряко
свързани в пряка зависимост заедно с e-commerce. И честно казано, електронната търговия, електронните търговци, услугата, която те дават за потребителите, за клиентите, за хората, всъщност следва техните нужди. Какво имам предвид? Ако даден потребител до вчера е пазарувал, да речем, по един продукт от даден магазин, той вече се е убедил и има доверие в онлайн продажбите, като цяло електронната търговия, той започва да прави все по-голяма и по-голяма количка. Тоест да пазарува все повече продукти, защото му излиза по-изгодно, може би получава бонификация от една точка на безплатна доставка. Освен това не се занимава всеки ден да ходи там или да чака куриера при него, или да ходи до куриерския офиса. С едно посещение до куриерския офис в рамките на седмицата си набавя повече продукти. И от тази гледна точка, защо го давам като пример, от тази гледна точка електронните търговци трябва да напаснат генерално своя модел на работа, така че да отговорят на това по-голямо търсене и по-голяма клиентска количка. Защото в България продължава да има, да се практикува модела на така наречената безналична търговия, т.е. магазин предлага стока, която не притежава на склад, тя е някъде отдалечена в няколко склада разпръснати и ако, да речем, ти получиш поръчка, която ти е от един единствен доставчик, да речем, че твой клиент си е комбинирал четка за зъби и паста за зъби, че си ходят добре, нали, сапуни, сапунерка, четка за зъби, паста за зъби, като добра комбинация са. Но прави поръчка, да речем, и за стол, домашен стол, или два домашни стола. Вероятно, ако ти практикуваш такава безналична търговия, четката за зъби и паста за зъби ще са ти от един доставчик, а при двата стола ще са от друг доставчик. И сега тук в живота на електронния търговец започват да възникват такива въпроси. Аз сега трябва ли да изпратя две доставки на клиента и той два пъти да ходи до различен офис, защото всеки от твоите поддоставчици ще изпрати вероятно с различен куриер или пък в различно време. И това ще създаде неудобство на клиента. Или трябва да извикам всичко да дойде при мен, да направя една консолидирана пратка и да изпратя до клиента. Тук възникват още въпроси. Кой плаща двете доставки до мен и после до клиента или двете отделни до клиента? Разбира се, че не може да натварим клиента с това, защото човека се е съгласил с някакви условия там, които плащаме. Плюс това в момента, в който лично му надатрузваме две доставки, той ще се откаже от това поръчката. е организация на самия бизнес, как ще го направи. Точно така. Но е факт, че ако ти си бил до онзи ден ориентиран към това да изпращаш по един продукт, а пък клиентското поведение се променя така, че хората започват да пазаруват все повече и повече, ти трябва да промениш своя модел. Така че електронната търговия е в пряка зависимост от нагласите на хората и това какво те имат като нужди в живота си. Да. Добре, за да сме тренди тогава, ето, например, аз искам да имам бранд за дрехи. Съответно, трябва да съм тренди относно уеб дизайна на сайта ми. Маркетинг, логистика, какви са на теб топ трендовете, които би ни казал на мене и на хората, не само за този бизнес, като цяло. Нещо, което трябва да имаш със сигурност, понеже всички го имат и хората са свикнали с него. И си го търсят, да. Значи, тук ще отворя една скоба и ще трябва да кажа на хората да бъдат внимателни по отношение на трендовете. И това аз малко по-рано го казах, обаче сега ще го унагледя с пример какво съм искал да кажа. И след това пряко ще отговоря на въпросите. Когато предприемачите започнат работа и много често в стремежа си да са по-различни или да са тренди, те казват, аз не искам да съм като всички останали. Аз ще направя нещо различно. И тук ще направим зелен сайт, който менюто ще е жълто, който ще е отдясно или пък някаква така нелогична постановка, която да му отличи. Тук обаче винаги трябва да си кажат, да си зададат следния въпрос. Доколко би бил удобен, да речем, един автомобил, ако пътниците не се качват от вратите отстрани, ами влизат през тавана, да речем. Защото това да видиш менюто на сайта, не на конкретно място, на което ти си свикнал да го виждаш, е такъв тип функционална промяна, като в автомобила да влизаш през тавана. Или да не даваме други примери, или да си завързваш обувките отзад, а не отпред. Нали? Това винаги го казвам на хората. Не съм мъчете да бъдете различни, като промените текущото
текущия навик на хората. Хората са свикнали да виждат едни определени видове сайтове, едни определени цветове и те са си така наречения има conversion rate optimization, оптимизация на конверсиите, нали, има си хора, експерти, специалисти, които са изследвали поведението на милиарди хора и милиони сайтове и са ти казали, това са цветовете, това са менютата, това са бутоните, това работи най-добре. Не съм мъчи да правиш нещо, което така че да ми попада... на кое? Извинявай, че те прекъсвам. Бях чул някъде всъщност, че хората като се катерят по стълбите, защото не знам дали се забелязали, но винаги стълбите са с точно една определена височина. И някъде беше 18. Реално, че ако направиш стълбите 19 см, хората несъзнателно ще се спъват, понеже просто са свикнали на 18 см. Точно така. Това е същото. Пък спънат ли са хората, повече няма да отидат в тая сграда. Спънат ли са в твоите минута, няма да повече да дойдат на твоя сайт. Ще ударят хикса и си тръгнат. Така че да не се опитват да бъдат тренди там. Но що се отнася до това, което е 100% необходимо и ти трябва да си в тренда, трябва да предложиш на хората преживяване, което е отвъд техните очаквания. Когато те попаднат на чекаута, да получат повече платежни инструменти. Тоест, както да си платя с карта, така да си платя с инициирано плащане, така да си платя с Apple Pay или GPay, така да си платя и с каквото там има, QR кодове и различни видове. Също така трябва да получа множество възможности за доставка. Един предпочита да му бъде доставено в куриерски офис, друг предпочита да му бъде доставено в така наречените локари, шкафове или както автоматични пощенски станции, както се наричат в България, но хората понеже ги наричат по различен начин и аз се опитвам да използвам разговорните им наименования. Трети обича трети вариант. Нали? Варианти много. Тоест, ти за да си тренди, трябва да можеш да предложиш всички тези варианти на твоите потребители, за да може това, което им е най-удобно, да бъде. И нещо, което ще е evergreen тренди, да имаш чудесно обслужване към своите клиенти. Това не може да бъде заменено с нищо друго. И тук въпреки, че има много AI, сигурно си подготвила въпроси за AI, има много AI решения, които могат да ти помогнат по отношение на това да бъдеш с добро клиентско обслужване, но нищо не може да замени това да чуеш един приятен глас, който се обажда, който те пита дали всичко е било наред, дали имаш някакъв проблем и особено ако ти имаш някакъв проблем, този приятен глас да те съпортне, както се казва, да те държи за ръката и да ти дава постоянно информация какво се случва с твоята пратка или пък ако си върнал пратка, да ти каже кога ще получиш парите, да ти се обади. Аз, който имам интеракции с стотици онлайн магазини и почти нищо не може да ме изненада, как неприятно, така и приятно, трябва да ви кажа, че може би съм го споделял този случай. Миналата година купувах на малкия ми син 3D принтер, много искаше да има. Купихме го, платихме го, оказа се, че има някакво разминаване в плащането и написах имейл на хората. Здравейте, тук така документа, който сте ни изпратили, не съм сигурен дали сме заплатили тая сума или друга. Сега, забравял съм точно какви са фактите, но хората ми изпратиха имейл. Здравейте, господин Учев, вие сте заплатил по-високата сума, разликата ще ви бъде възстановена по картата. Супер. Втори имейл. Господин Учев, здравейте, вече трябва да сте получил парите от нас. Моля, само да ме информирате, защото за нас е важно да сме сигурни, че вие сте ги видяли във вашата банкова сметка. Нямах в този момент никакво време се занимавам с това, викам си, ще забравя, ще ги погледна. После след 2-3 дена, след 3 дена получавам, здравейте, господин Учев, не получихме отговор на предния ни имейл, много се преценяваме дали парите са получени, видяли ли сте ги, нали? Те хората знаят, че са ги изпратили, просто искат да засвидетелстват към мен това внимание, че те са внимателни с моите пари, което изключително вдига доверието ми в тях и се казва, утре от други ден, като дойде някой да ме пита откъде си купя 3D принтер, ще им кажа, те са хората. Ама това се случва по телефона или по имейл? Не, по имейл. Аз това ще кажа, защото не е задължително. Нали? Сега Янчето е подготвила целият пекич с AI въпроси, но не е задължително всичко да е AI, защото нали, като кажеш AI, всичко звучи нещо сложно и така нататък. Аз имах вчера дори моята приятелка се поръча от NL Beauty сайта, някаква козметика или какво беше вече, не помня. Козметика, да. И всъщност тя си я направила някакви неща в количката и ги оставила там. И разбира се, след 2 дена получава имейл. Здравейте, виждаме, че не сте финализирали вашата количка. Ако го направите сега, ще получите примерно 10% отстъпка. След още един ден, така и така, може би все още не сте убедени и получавате 20% отстъпка, нали, което беше супер готино и тя като ми го разказа, аз съм го чул и на други места, но създава пак едно
готино клиентско изживяване. Впрочем, това нещо, за да се сетъпне, не изисква така е, да. Почти това нищо. не е някаква сложна автоматизация, много е лесно и всъщност за така, общия потребител това наистина е страхотен жест. Той го възприема като огромен жест. Сега ние знаем, че това си е трик, продажбен трик, но ние сме вътре в манджата, както се казва, и ги знаем тия неща. Докато за така, по-общия потребител, това за него е страхотно. Той си казва, леле, тия хора, виж как ми обръщат внимание, знаят, че аз тия работи съм си сложил в ключката и мислят за мене, да не забравя, че и отстъпка ми дават. Ми ще си купя. Тук го има и другия менталитет, нали, който аз всеки път мога така да правя. Да, ще го правя в ключката. Ще чакам да ми дадат. Дори аз го правя, защото лично според мен, от потребителска гледна точка, електронната търговия се дели на две. Продукти, които имам нужда сега да си купя, и продукти, които по принцип имам нужда да си купя. Тоест, аз съм решил да речем, че ще си купувам нов телевизор и съм в търсене. Аз не... Нямаш нуждата в момента. Да, в момент само да уточним. Ако сина ми, понеже ми се е случвало, с боксова круша е щупил телевизора, аз имам нужда сега веднага да си купя. Нали, влизам и който ми попадне там първи и отговаря на моите критерии, го купувам. Но ако съм просто решил да купя нов телевизор за семейството, аз ще чакам добрата оферта, ще чакам моя модел, който да излезе някъде, нали, нещо на сделка и така нататък. Тогава този инструмент с добавянето в любими или в количка може да сработи, нали, за всеки. И наистина ти си прав. Има много хора, които имат нужда от нещо, ма не сега на момента, някога. Добавят си ги на различни места в количката и чакат да видят откъде ще получат някой бонус или нещо. То тук нещо откъде идва? Извинявай, пък ти взех думата. Не. Идва от... бях на едно събитие и там всъщност разказваха цялостно, че нали, големите брандове, тип примерно, не знам, Netflix, Uber и така нататък, нали, в различни сектори, всъщност цялостно са променили изживяването и ако от момента всичко е било inside to outside, сега е обратното. Нали, първо търсят обратна връзка на клиентите, виждат какво е тренди и на базата на това създават своя продукт, услуга или каквото и да е. Да. Могат да си го позволят, така е, да. Защото те просто работят с много данни. Това за малкия и среден електронен магазин не може да се получи, защото той няма все още тази обратна връзка. И между другото, ето тук ще дам един много добър съвет за всички, които правят електронна търговия, независимо от размера на своя бизнес. Търсете обратната връзка, независимо колко клиенти имате. Скоро си говорих с собственици на онлайн бизнес и им казах, добре, вие колко поръчки имате, от как сте стартирали? Те казват ми около 1000. Добре, вие имате телефоните на тия хора. Защо сега не организирате една кампания, в която просто да им звъннете и да им кажете, здравейте, ние се обаждаме от един кой си бранд, вие сте пазарували от нас, искаме да ви попитаме няколко въпроса за вашето преживяване, удачно ли, окей ли сте, като в замяна на това ще ви подарим един ваучер за 30 лева след последващата покупка или 30%, whatever. Няма значение. Сега, тук има един момент с GDPR, колко е compliant и колко имаш право да го правиш, колко нямаш да го правиш, но ако ти си бранд, който искаш да направиш нещо за своите потребители, всъщност това е правилното нещо и ти не говорим тук да им навлизаш в личното пространство и да ги натискаш в някаква посока. Просто ги питаш, вижте, аз съм малък бизнес, искам да подобря обслужването си, продуктите си, наистина искам да помоля за вашата обратна връзка, ако не е окей, затворете ми и повече никога няма да чуете за мене. Аз съм сигурен, че ако някой го направи като кампания с любезен тон, с малко подаръче, така и с правилния подход, ще събере една страхотна обратна връзка и толкова много неща ще може да... Защото хората ще кажат, ами да, бавно дойде, значи логистичен проблем. Кутията беше смачкана, логистичен проблем. Никой не ми се обади, аз 2-3 дена стоях в невидение, ще дойде тая пратка. Значи вътрешно фирмен проблем, че няма обратна връзка. Или дойде грешен размер, ама аз отслабнах или нещо от сорта, нали, че фитнах вътре. Или надебелях. Да, или надебелях. което от двете настъпи по-рано, както се казва. Просто хората не го правят. Бизнесите не са готови да направят допълнително усилие, за да подобрят нещата. И аз лично, понеже вече споменахме Balkan E-commerce Summit, трябва да ви кажа, че миналата година, след събитието, защото ние също правим продукт. Събитието е продукт. Да.
събрахме обратна връзка, разбира се, изпратихме въпросите на всички, за наша голяма радост 240 човека го попълниха. И когато ти изпратиш въпросник, нали, то е много, как да кажа, самите въпроси могат да подведат хората в една или друга посока. Ако ти им кажеш, кажете сега, кое ви хареса на нашето събитие, и ти разбираш, че кажат, беше да речем хубава храната, или пък лекциите бяха чудесни, и ти кажеш, ще се напомпиш, ще кажеш, ние какво чудесно събитие сме направили, невероятни сме, колко напохвалиха. Но ние не искахме това, ние не искаме нас да нахвалят, ние искахме хората да ни кажат, кое направихме зле, че да го подобрим следващата година. 240 негативни обратни връзки искахме да получим. И разбира се, понеже ние живеем на Балканите, хората свободно споделят, особено когато нещо не ме харесало. Ние получихме доста критика. Имаше ли някои абсурдни? Сега не мога да се сетя конкретно за абсурдни, но получихме критика. Не, ще ти кажа нещо друго. В първия момент, когато ти си преминал през нещо, което си подготвил дълги месеци, то се е получило добре по твоите критерии и прочетеш 240 коментара, които са доста така сриващи, си казваш, аз май нищо не съм направил. Но аз какво направих? Изчаках някакво време, отново прочетох и казах, всъщност, те хората не са казали нищо лошо. Те хората просто искат да вдигнем нивото още по-нагоре. Да речем, обратна връзка имаше, турбичките се късаха, явно нещо не бяха окей. Дали, примерно сега, почвам от незначителни такива. Камерата се загрява, да знаете, има ограничено време да почива. Добре. Чай да довърша с тега, че е много важно. Добре, давай. Да се довърша. Почвам от такива по-незначителни. Примерно, турбичките се късаха. Храната беше студена. Човек, ти си отишъл към края на обяда. Никой, нали, много малко други хора казаха, че храната е студена. Както и да е. Субективни неща са, но ги имаше. Докато стигнем и вече до съществените, които казват, много ни е двудневно експо. Изтощени сме на втория ден, плюс това самата комуникация на втория ден и разговорите, които провеждаме, не са толкова продуктивни. Ние си внимаваме, вземаме си обратна връзка и тази година сме променили всичко. В смисъл, не всичко, но опитали сме се всичко, което хората ни казаха като негативна обратна връзка, да го променим. Турбичките са от каменна хартия. Каменна хартия? Не се къса, да. Ако тази година някой скъса турбичка, ще го почерпим безплатен билет за 2026 година. Нали, от незначителните неща сме променили всичко до това с експото. Затова и експото ни е само един ден, за да не се... нещо за храната, взели ли сте микровълнови? Между другото, нашата храна се приготвя там на място. Държа да отбележа. Кетеринг компанията, която използваме, прави мобилна кухня на втория етаж на Арена София. Там се приготвя. Така че, нали... Така трябва по фъншуй и не е окей микровълнови. Да, така е. Аз да си кажа. Добре, от гледна точка на онлайн плащания, как виждаш нещата всъщност пак спрямо при няколко години, спрямо сега? Какво се е променило според тебе? Значи ние живеем в свят, в който ти може би по-добре познаваш цифрите от мене, защото боравите с тях всеки ден и вие сте в сферата, в която се опитвате да промените това. Но наложения платеж в нашия регион си е цар. Добрата новина, и после ще обясня защо казвам, че е добра новината, е, че намалява като общ процент. Ако преди 10-12 години беше 100%, да не е 100%, ама 98%, към настоящия момент доста е паднало, поради простата причина, че доста хора се научиха вече да си платят предварително, да платят с друг платежен инструмент. По-удобно им е пенетрацията на карти и въобще и това да можеш да платиш с 2 пъти докосване на бутона, било то с Apple Pay или с GPay, е огромно удобство. Вие ще разкажеш, надявам се, че ще кажеш малко повече за предимствата и ползите от това да имаш подобен тип възможности в магазина си. Но аз го отчитам като най-голямото предимство за когато си от гледна точка от позицията на търговец, защото всъщност ти получаваш парите мигновено. Ти не ги чакаш, наложения платеж си имат своите недостатъци. А именно, ти изпращаш пратката и започваш да чакаш. Първо чакаш клиента да си я получи. Той да се сети, че е готов да отиде да си я получи. Второ, да си я приеме,
да му е на кеф, сега днеска да е в кондиция, че да хареса това, което е получил, защото, разбира се, нашите куриерски компании в България предлагат опцията да прегледаш продукта преди да го платиш. И трето, започваш да чакаш пък куриерската компания да ти изплати сумата, което става бързо, но все пак е някакво време, което минава. И разбира се, тук има големия недостатък, ако клиента пък вземе, че реши, че не му харесва това, което си му пратил, е да се чудиш как да се прибира стоката обратно и ти фактически си на загуба, а не на печалба. Докато при предварителното плащане това го няма. Да не говорим, че в системата, която предлага такъв тип предварително плащане, в момента, в който дори да се стигне до там клиента да откаже поръчката или нещо друго, буквално с две цъквания ти връщаш парите, дигитално не се разправяш, не правиш сторно касови бележки, нали, както беше преди 12 години, защото ме пита как беше преди 10-12 години и така беше. Между другото, аз се спомням много добре, когато започнаха от Националната агенция по приходите, НАП, да ги следят тия неща. Ние бяхме направили една много силна кампания на Черен петък и сега черния петък се случва на последния, тогава се случваше на последния петък на месеца, сега вече е малко по-размито понятие, но ние сме изпратили много голямо количество в рамките на последните 1-2 дена от месец ноември и поръчките следващите сме ги поставили просто като изпълнение, сме се забавили и сме ги изпратили в следващия месец. И ни се обадиха от НАП да напитат, ама ви как така? Нали, половината ги пратите сега, пък другата половина другия месец, пък едните касови бележки така, пък едните с касови бележки, пък другите с пощенски паричен превод. И изобщо беше един страшен мармалът. Доста са по-опростени нещата към настоящия момент, но все още много хора предпочитат пощенския паричен превод или наложения платеж, защото клиента все още го търси, а пък той го търси, защото няма доверие в магазина, от който се купува. Тогава, когато магазините успеят да направят така, че да имат пълното доверие на своя клиент, тогава нещата драстично ще се променят. Смяташ ли всъщност, че те онлайн търговците въобще предлагат наложения платеж, защото се опасяват, че ако примерно го премахнат, остават само картови плащания, ще загубят част от... Да. Виждал съм го много често като дискусии в социалните мрежи. Хората казват, аз не мога да си позволя да оставя само картово плащане, защото просто клиентите изключително рязко ми пада conversion rate, продажбите падат, защото хората търсят наложен платеж. Могат да си позволят, знаеш ли, има компании, които за да минимизират връщанията и не взетите пратки, те си имат вътрешна система, по която следят, идентифицират потребителите по телефонен номер, по имейл или по друго, или пък по профил. И тогава, когато видят, да речем, че някой не е редовен с вземането на своите пратки, те не го отрязват категорично, но му предлагат само единствено предварително плащане по различен метод, което до голяма степен е дискриминиращо, но пък всеки бизнес има право да пази собствения си материален интерес по различен начин, финансов материален интерес. Аз дори гледах, извинявай, че се покъсвам. Миналата седмица имаше някаква статия за някакъв много голям онлайн търговец в Германия, ако не се лъжа. Нещо с З беше, но забравих името, няма значение, който всъщност дори е баннал за 1 година юзерите, клиентите, които всъщност са връщали над определен брой поръчки, понеже те предимно продават дрехи и всъщност при дрехите, нали, масовото е, ти си купуваш една дреха 5 размера и съответно след това връщаш 4 или 5 в крайна сметка. И те са установили всъщност примерно под 1% от всички техни клиенти, дори под половин процент, мисля, че беше, които не са се употребявали с това, директно са ги баннали 1 година. Могат да си го позволят. Малкият бизнес, за жалост, не може да се позволи подобно нещо и затова наложения платеж, защото пък нека да си дадем ясна сметка. Огромен процент от бизнесите, които съществуват в онлайн пространството, са малки. Дали, те са единици големите играчи. Сега, като съотношение на обем от електронната търговия, колко са едните и колко са другите, не можем да кажем, защото не сме вътре в софтуерната им програма, нали, в счетоводните им документи, не знаем. Но большинството от онлайн магазините са малки къмто средни, които не могат да си позволят да дискриминират потребителите си и да ни им предложат наложен платеж. Ами аз тук мога да спомена всъщност, тъй като ти каза за Apple Pay и Google Pay, всъщност това, което и ние виждаме, това, което ще покажем и по време на Balkan E-Commerce Summit, всъщност са различни статистики
за юзерите, които използват този метод на плащане. Нали, най-важното, което трябва да кажем, защото да се говори и с компании, и с крайни клиенти. Нали, основният страх на крайните клиенти е, че нещо ще се случи с техните пари, ако платят с карта или с wallet или с каквото и да е. Не само парите, и аз се извинявам, че се прекъсвам, но и самите им данни ще вземат картата и че може да бъде злоупотребено. Да, т.е. тук две неща мога да кажем. Първо, генерално финансовите институции, нали, не само банка ДСК, в 99,9% от онлайн магазините, те съхраняват данните на различните клиенти. Тоест аз ако платя в сайта на ЕБАК, измислям си, данните за моята карта няма да ги има достъп ЕБАК до тях, ще имаме достъп съответно компанията, която процесва плащанията. Така че от тази гледна точка, нали, потребителите няма за какво да се безпокоят. А второто нещо от гледна точка на цялостна сигурност, нали, при Apple Pay и Google Pay, при този метод за плащане, допълнителната верификация на плащането се осъществява чрез Face Recognition или чрез Fingerprint, но повечето пъти е с лицево разпознаване. Да. Нали, дори така ще го дам. Ако тръгнеш да плащаш с карта, хипотетично някой може да ти открадне картата, може да ти знае по някакъв начин пин-кода и така нататък, и нали, може да се случи нещо. Обаче, ако ти откраднат телефона, то няма никакъв шанс всъщност някой да плати с телефона ти, понеже няма как да потвърди с твоето лице. Точно така. Крайна сметка. Така че наистина от гледна точка на сигурност, плащанията с Apple Pay и Google Pay са в пъти по-сигурни. Вероятно има и други причини, поради които хората предпочитат наложен платеж, тъй като все пак ние знаем, че има висок процент сива икономика, има много кешови разплащания в страната и хората всъщност предпочитат да платят в брой. Но малко или по-рано или по-късно всъщност ще преминем към повече дигитални плащания. Това е със сигурност въпрос на време. Факт. Добре, аз завъртам темата към нещо, към забавно. Забавна тема, да ни разкажеш една забавна случка от Balkan E-commerce за нас и нашите... От самото събитие или от подготовката? От каквото се сетиш. Първото, което се сетиш, то е като тук на... Добре. Може да е било от миналата година, може да е било от процеса на организацията. В процеса на организацията ние в комуникационната ни кампания седнахме един ден с екипа и имаше такова вътрешно предложение да направим примерно кампания такава с факти, 10 факта, които хората не знаят за Balkan E-commerce Summit. Обаче, всъщност, чисто естествено дойдоха предложения за 10 абсурдни неща, които хората не знаят за Balkan E-commerce Summit. Аз сега ще ви разкажа едно от тях, което наистина мен много ме забавлява. Получаваме един имейл един път и там някаква организация от Босна и Херцеговина напита: извинявайте, ние искаме да закупим малко по-голямо количество билети, колко процента отстъпка ще ни дадете? И ние сега винаги подхождаме към тия имейли с така доза, как се изразя, снисхождение или пък така недоверие. Съмнение, защото много често, като ги питаме, добре, колко пък билета искат да купите, и те казват 2. Което не е групов билет, айде да бъдем честни. Обаче тия хора казаха 26. И ние викаме: опа, тук сериозна работа. Да. Ето, ще ви предоставим каква се отстъпка. Мина обаче седмица, тия хора нищо не казаха и пишат нов имейл. Здравейте, нашата бройка малко порасна и може ли да разчитаме, че тая отстъпка все пак ще можем да я ползваме? Колко порасна вашата бройка? 36. Тези хора, сериозна бройка, да. Казваме: да, ще ви запазим отстъпката, независимо, че сте се повишили. Няма проблем. В крайна сметка тия хора достигнаха до 56 човека. И дори не се обадиха и казаха: знаете ли, ние се занимаваме с нещо много интересно, аз направим една среща, ние искаме да дойдем като изложители на вашето събитие. И ние вече чак така с съмнение подходихме, викаме: тя наистина вече се шегуват с нас. Разбира се, нищо не затвърждава доверието ти в един партньор повече, отколкото платената фактура. Така че те като си платиха фактурата за 56 човека и отделно за щанд с колкото хора им се полагат там на щанда, видяхме, че са сериозни и в допълнение, може би около седмица по-късно, така от нищото казаха: ние убедихме една наша партньорска организация да се включи в вашето събитие, искаме още един щанд. При което ние вече викаме: тия наистина много се шегуват с нас, но си платиха и за втората, и за следващия щанд, така че... А те какви са като тип? Те са разработчици на
приложения за Shopify магазини. Супер. Изцяло са насочени към американския пазар, почти не работят тук в региона, но пък им е интересно да дойдат, да се запознаят. Между другото, тази година няма да имаме изложители от Shopify, но ще имаме гости от Shopify, които проявиха желание да дойдат, да разгледат събитието и евентуално при интерес от тяхна страна и възможност, ако видят потенциал, година може да разчитаме да ги имаме вече като изложители и да ги наредим до Amazon, до всички големи брандове. Те може би, Ники, извинявай, те първа Shopify като цяло ще имат интереси към българския пазар, защото всъщност преди 2 месеца стартираха ShopeePay, техният, как да кажа, основен платежен метод за България. До момента още не го приемаха. Тук впрочем мога да вметна само, че нас пък официално ни банка ДСК, Shopify пък официално ни потвърди, че ние сме официален техен платежен партньор, така че в момента вече сме в процес на девелопмент. Съвсем скоро всъщност ще станем първото българско платежно решение, което всъщност може да се предостави на Shopify клиенти. Така е, имат интерес към нашия регион, като те го разглеждат като регион Гърция, България, Румъния, нали, Балкани. Балкани, да. Аз лично имах разговор с тях, те казаха, че ще дойдат, ще разгледат. Имат дори желание да проведат разговори с местни бизнеси, просто проучвателни, за да разберат какви са болките на местния бизнес, какви решения те търсят. Разбира се, като всеки голям, проучват пазара, за да видят най-добрия начин, по който да влязат, но, както аз им казах, вие вече сте го намерили най-добрия начин, по който да влезете на един пазар, щом ме познавате мене. И щом гледате този подкаст. Да. И щом ДСК банк ви е партньор, значи не сте направили нито една грешна стъпка до момента. Точно така. И по този повод, като за финал, да дадеш един съвет на нашите зрители, които сега стартират. Моя съвет винаги е един и същ към хората, които стартират. И то е: започвайте днеска. Айде да не е днеска, че може... Да. Не се поддавайте на много големи проучвания, проверки, мисли, разговори с хора, защото това може да ви, така да кажа, убие първоначалния импулс. Аз съм много... Аз знам как е правилно да се подходи към един бизнес. Дълбоко проучване, пазар, от кого ще вземеш пазарен дял, какво ще продаваш, как да изпипаш продукта, клиентската база, както по-рано коментирахме и казахме, идеалния клиент, така нататък. Но това проучване, колкото повече ти се задълбочаваш, толкова повече препятствия виждаш, толкова повече проблеми, толкова повече хора ти казват: да, той имаше една такава компания, нищо не направиха, или пък виждали сме. Но ако ти не започнеш, от една страна създаваш навика си само да отлагаш и ще кажеш: айде, ще го почна след месец, след 2, след 3, а от друга страна ти няма да се сблъскаш с проблемите, които един бизнес има и сблъсквайки се с проблемите и намирайки решения, да се развиваш. То е като в фитнеса, нали? Ти трябва да ходиш на фитнес и всеки ден да повишаваш, не всеки ден, ама на конкретни периоди да повишаваш малко усилието и килограмите, които тренираш, за да може мускулът ти да се развива. Така? Той така се развива. Така и ти в бизнеса трябва да се сблъскваш, всеки ден да се срещаш с проблемите, да намираш техните решения, за да можеш да се развиваш. Така че винаги съветът ми към всеки, който иска, е: почнете, а пък да става каквото ще е. В най-лошия случай ще затворите този бизнес, но нещата, които пък ще сте научили, ще ви дадат възможност следващия, като го отворите, да сте много по-подготвени. Абсолютно. Добре, а как хората могат да се свържат с теб? Всички социални мрежи. Много интересно нещо, което ние правим и всъщност ще използвам вашия ефир, за да поканя хората. Веднага след събитието Balkan E-Commerce Summit ние стартираме един друг проект, който се казва Balkan Business Club. Balkan Business Club, всеки, който има желание да бъде сред бизнес хора, да обменя идеи, контакти и да се развива в региона, като тук не става въпрос само за бизнеси от сферата на дигиталния маркетинг, електронната търговия и въобще в дигиталното пространство. Всякакви бизнеси могат да бъдат част от този клуб и да се срещат с други бизнеси и да вървят напред, да се развиват. Иначе аз съм лесен в почти всички социални мрежи, като напишеш Никола Рилчев, аз излизам, могат хората най-вече в LinkedIn да ми пишат и ако има нещо, с което мога да бъда полезен, винаги съм на разположение. Супер.
Благодарим на всички, които гледаха. Благодарим на теб за това, че дойде при нас и ни разказа такива интересни инсайти. Очакваме ви на Balkan E-Commerce Summit. Кога? 29 и 30 април в Арена София. Супер. И ние ще сме там. Абсолютно. Така че, да. Чао! Чао!